И аз се замъквам на Монтето. Цял ден кисна по пейките. Лав, мацки, това. И по едно време Бени идва на Монте Карло. Аз излизам със същия номер. Правя се, че не я познавам. Оная те вика да ти каже нещо. Не я познавам. Няма да стане. Опитай пак. Слушай, ще бия. Здрасти. Ела да ти кажа нещо. Аз не мога така. Трябва някой да ни запознае. Моля ти се. Срам ме. Ела де. Разкарай се. Няма да се махне. Така ли? Така. Значи за пръв път момиче да не ми се разциви. Страшно ми хареса. А не знам какво да правя и се хиля. Исках само да ти кажа, че днеска пред даскалото се направих, че не те познавам, за да не те познае някоя порта. Разбра ли? Леле, колко сме благородни. Глупак. Пусни ме. Седни тук. Искаш ли? Искам. Ама наистина. Наистина, сядай. Разкарай се. Браво, ма. Браво я. Аз съм дете иначе и се водя само с добро. Движение, казах. Кажи сега, ще играем ли?